Bana o Slim Aku. O... Ya da diska tokam. Стига, бе. Тук ще пуснем. Ми ние да си бяхме седяли тук, да си слоим софрата. Да си пушим. Тето тъй ще спи. Да си пушим. Да. Я пуснем на голямото копче. Ти ще дойдеш да седнеш при мен. Бутни ме, бутни ме. Ти пуснем на копче. Аз пуснах да гледам нещо и нищо не можах да си намеря за гледане. Какво да гледате? Ми как ми стура тук да видим нека ти порно. Да си пуснем на порно. Да си порно аз. Да. Имаш ли някъде едно порно? Гаси там всичко и почваме тук. Но, ама я дай тук да си пуши. Да, ще не си забравим снимки. Няма ни диска како. Само гледай, не тръснеш вътре, че да стане на лазари само. Е, там е малкото копче. Те си мисля, че е пипелник това. Да, пише тек отстрани. Не там, а горе, ма. Другото, ма. Аз го не видя другото, бе. Така ли са прави? Пъвай го. Сега го плъвам. Мале с барка. Нищо не е. Нещо с мишката да правя. Дръж мишката, яко. Цирко. Стига. Стига, че Баджо, ако не види на тази снимка, скака двамата. Пъй ти си тя учила. И кьоравата по-отдолу. Ей, той кьоравата като го види. А, те са правили тройка. Нищо. Виж, копиш, добре, дошли. Вижте линк, къде се държи. Да, и аз да снимам, поди бари там до тях.